Рекордьор отчете личен доход от над 70 милиона лева за изминалата 2023 година пред Националната агенция по приходите. Това става ясно след като приключи срока за подаване на данъчни декларации за физически лица и еднолични търговци. През изминалата година 927 българи са декларирали доходи от над 1 милион лева. И така, как изглежда финансовата рамка? Над 20 000 души в България са декларирали доход от над 100 000 лева. 1228 души са заявили, че получават над половин милион лева. За заплатите и още по темата в репортажа сега на Софи Цветкова. Като собственик на малка агенция за дигитален маркетинг, Даниела изкарва над средната работна заплата за София. Занимаваме се с създаване на видеосъдържание за социални мрежи. Това е фокусът, който гоним в момента. Екип сме от 5 млади, готини, надъхани, мотивирани хора и се радваме да създаваме готино съдържание. Като повишаване на заплатите от началото на годината, може би с около 25% е конкретно за нашата фирма. Като чистач Илка получава малко над минималната работна заплата. Възнагражденията обаче далеч не са желаните. Как да съм удовлетворена, като плащам найем 600 лева, а заплатата ми е 1200. Нямам увеличение. През последните поне 6 месеца не съм имала увеличение на заплатата. За март тази година средната работна заплата у нас достигна 2300 лева. В София 3000 лева. Ние сме в период, в който заплатите растат солидно. 15-16-17%. Това очевидно е по-висок ръст от средното в Европа или в Западна Европа. Както и от инфлацията. Както и от инфлацията. Всъщност в края на 22-а, когато беше най-високата инфлация, наистина имаше момент, в който хората губиха реален доход. Края на април близо 800 000 души са декларирали пред Националната агенция за приходите доходи като физически лица и еднолични търговци. И много високите доходи, защото там се вижда, че около 28 000 човека взимат, са декларирали над 100 000 лева заплата годишна, и т.е. приходи от заплата и за миналата година, пък около 1000 от тях и над милион. И всъщност това са едни добри примери, защото това са светли парите, щом са декларирани. Въпросът е как това са повече хора, да не са 28 000 хора. Човека след няколко години да са два пъти, три пъти повече. Според икономисти, тенденцията ръста на инфлацията да е по-висок от този на заплатите вече е обърната, а възнагражденията в последните 5 години са се удвоили. Ние не се надпреварваме с инфлацията. Да. Това е матч, който така или иначе трябва да печелим. Ние се надпреварваме... Това е минимума, така е. Да, ние се надпреварваме с това да имаме адекватни доходи, да настигаме в средноевропейски, поне нива или централна източна Европа. Това е дългия матч, който играем. За новините на Нова, Софи Цветкова. И така, мои гости по темата са Любомир Дацов, бивш заместник министър на финансите, и Николай Иванчев, данъчен консултант, на когото също разчитаме в ситуации, в които анализираме данни. Здравейте, добре дошли, господа. Здравейте. Здравейте. Сега първо ще започнем с тази графика, която виждам аз на екраните. Декларирани доходи. Хайде, колеги, да я покажем. Това са секторите. Покажете сега декларираните доходи, за които говорихме, че с тях ще стартираме. Ето ги, 927 българи, 1 милион лева. Над 20 000 българи с декларирани доходи за над 100 000 лева, 1228 българи над 500 000 лева. Господин Иванчев, позволявам си на вас да дам думата като данъчен консултант. Какво означава това и ако имате спомен от изминалата година, какви са били данните, има ли разминавания? Т.е. повече ли са хората с по-високи доходи у нас тази година? Това, с което искам да започна, е един въпрос, който ще ви го задам в края отново на нашата дискусия, с който може би отговора трябва да е по-скоро да или по-скоро не. И въпросът е, забогатява ли българина? Това е, може би, най-важното от всички тези данни, които гледаме. Когато погледнем тази графика, в нея виждаме малко поводи за радост и много поводи за тъга. Дайте с тъгата, за да завършим радостно. Не, нека да започнем с обратния вариант. Защо? Ами веднага ще ви кажа. Погледнете в тази графика около тези 6 или 7 хиляди, които взимат над 200 000 и са ги декларирали. Това са данъчните декларации, които обхващат, да кажем, почти всички видове доходи, които се получават. А между 200 000 и 1 милион, имаше един със 70, са само 7 000 души в България. Продължаваме по-натам. Показахте 20 000, които взимат 100-150 000, някъде в този диапазон. И всичко друго е надолу. Общо декларациите мисля, че бяха 730-40 хиляди, които са подадени. Сега, когато погледнем тези данни, защо казвам, че по принцип виждаме тъга? Трябва да ги
веднага съпоставим с текущи други данни, които виждаме в момента в икономиката. Първото, което си направих труда, е да видя какви са спестяванията в банковия сектор, за да разберем, окей, тези хора, които взимат над 1 милион, тези 7, тези 20 хиляди, къде отиват. И всъщност, какво се оказва? Оказва се, че някъде толкова, около 1000 души са тези, които имат депозити над 1 милион и около 80 хиляди, които имат депозити в порядъка на 100-200 хиляди. Това е натрупването, което реално ние виждаме по тези данъчни декларации. И извода какъв е? Изводът, който следва да направим, е следния. 2018 година са били 200 хиляди хората, които са подали над 100 хиляди. А сега са 80 хиляди? 20 хиляди. Да, ето вижте, графиката над 100 хиляди е само 20 хиляди. Да, а тези 80 хиляди какви бяха, които цитирахте преди малко? Тези 80 са хора, които имат депозити над 100 хиляди спестявания. Разбрах. Този, който натрупва, не е плод на някаква случайна. Тоест, по-малко са хората, които печелят добри доходи в момента. Господин Дацов. Вижте, графиката е непълна. Хубаво беше. Непълна. Да, смисъл. Кое липсва? Кажете какво липсва, за да господин. Останалите децилни групи. Всъщност разпределението по различните... Да. Вие проверихте ли? Имате ли представа? Не, нямаше качена. Аз поне не я видях. Не знам вие дали имате представа. Не, никъде не я видях и аз, но... Защо са важни тези допълнителни данни? Защото това ви дава структурата и защото това, например, ако имате по-стари данни, може да смените и да видите изменението в структурата и коя група с колко е нараснала, кой е изпреварващо нараства. Но, знаете ли, има едно нещо, което трябва да се отбележи. Това не са най-богатите хора. Значи, повечето от тези хора са доходи от заплати, които са декларирали. Всъщност, когато си наемник, ти не си богат човек. Нали, богати са хората, които са собственици. И всъщност, при тях отиват голямите средства. Естествено, в тази най-високата горна група има такива хора, които, например, са декларирали, както тези прочути 70 милиона, те са от продажба на акции. Тоест, някой си е продал акцията и е реализирал съответния доход. Действително трябва по няколко начина да се съпостави информацията. Освен това, даването на тези трите най-високи групи, освен да завиждаш, никаква друга информация не носи. Нали, факт е, че българина е... Гледа в паничката на другия. Българина е много завислив човек в това отношение. Тоест, вие в момента само разпалваме злобата му. Да. Но от икономическа гледна точка това почти никаква информация обаче не носи. Господин Иванчев каза нещо, което искам да го коментирате, че всъщност има спад на тези хора, които... Над 100 хиляди. Печелят над 100 хиляди. Тоест декларирали са над 100 хиляди. И забележете, от 200 хиляди на 20 хиляди. От 200 хиляди. 2018 година. Сигурен сте в числата. Официалното излезна. Аз погледнах нарочно. Това е от НАП, което дава статистика. Да не биде сбъркано нещо. Голяма е разликата. Ами 193 хиляди, окей. Не, да бъдем по-точни. Това погледнах. 193 са били над 108 хиляди. Това го дава официално. Затова сега не мога не съм сигурен в тези... Да забравим конкретиката на числата, за да... Да, да забравим конкретиката, да гледаме... Беше много интересно, беше да се види действително цялата тази картина на децилните групи. За съжаление, сигурно ще излезе малко по... Колегите щяха да ги сложат в графиката, ако ги имаш. Така ли иначе... Данните показват, че доходите растат стабилно през миналата година и определено изпреварващо. Както и репортажа, който пуснахте преди ние да влезем, да. От вчера колегите, които коментираха, имаше едно забавяне на инфлацията, леко изпреварваше, но като цяло 2023 година завършва се с изпреварващ ръст на заплатите в България и натиск върху това нещо. Ако погледнем за миналата година, например, данъка на физическите, данък общ доход на физическите лица е 16,3% спрямо 2022 година са повечето събрали. А само до април 2000 тази година ръста на данъка е 17%. И е съпоставим, например, с заплатите. Нали, заплатите пък в бюджетната сфера изпреварват още повече. Така че ръста на заплатите продължава да е много силен с изпреварващ ръст. Казвам го това, защото щеше да бъде хубаво да погледнем оная група, фактически, която в България взима между 50 и 100 хиляди. Защото това е групата, към която трябва да е отправена политиката на всяко едно правителство, да. Защото това се нарича средна класа.
Добре, господин Иванчев, връщам се към вас, поглеждайки към втората графика, която сме подготвили, за да влезем още по в конкретика на данните, които бяха представени. Сектори с най-висока средна месечна бруто заплата за март 24-та година. Информация, разпространение на информация и творчески продукти, далеко съобщения, финансови застрахователни дейности, професионални дейности, научни изследвания, производство, разпределение на електрическа и топлина енергия и на газообразни горива, добивна промишленост. Тук нещо променя ли се като тенденция? Ами аз искам да се върна към последния коментар, който се направи. Растат доходите, не растат доходите. Обедняваме. И това е голям проблем. Ще ви кажа защо. Веднага ви казвам, 2018 година 200 000 човека са показали, че взимат над 100 000. Един двустаен апартамент е струвал 90 000 евро. Тоест с едногодишна заплата 200 000 човека са можели да си го купат. В момента струва над 200 000 същия този апартамент. Имаме само 20 000 човека, които имат над 100 000. Давам ви просто господин въпрос. Господин Децов, може да отговорите, да репликирате, защото сте на различно мнение по темата. Тези е в случая не съм погледнал данните, не съм ги виждал, така че не мога да коментирам. И се връщаме отново към заплатите. Ние какво правиме? Ние ставаме все повече и повече, 95% от населението зависими в едни тесни граници между 1500 и 3500 лева. Това е нещото, което е нашата икономика в момента. И ако забелязвате, практиката и данъчното облагане винаги трябва да се съобразява. Минималният ви доход, върху който в момента плащате осигуровки е около 1000 лева, максималният ви е около 3600. Вижте, дори държавата се е затворила в тези граници. Тя е приела, че това е нормалното ни възнаграждение на 95%. Тези 4%, включително 20 000, не са ни никакво изключение. 4% от населението. Над 95% от населението къде е? Да, окей. Приемаме, че може би има още 5%. Подозирам, че господин Децов визира, че точно тези данни, които липсват, са щели да ни покажат това нещо. Те няма да ни покажат нещо по-различно. Ще ви кажа, да, окей, може би има още 5%, които не ги обхващат тази информация. Веднага ви казвам кои са. Доходите от недвижимо имущество. Много голяма част от него е необлагаемо. По наследство, държане определени години, при продажба на един апартамент в момента, общо взето се генерира 100, 200, 300 хиляди и може въобще да не влиза в тази декларация. Окей, нека да кажем, че има още 5%, още 50 хиляди, които са направили този доход. Но ако погледнете пък данните в БНБ, няма ги като спесяване. И какво означава това? Нямаме ги като спесяване в БНБ, не инвестираме на борсите в България, под 1% инвестират в финансови активи в чужбина. 3600 човека показаха, че имат имущество в чужбина, дори да са излъгали 10-20 хиляди да са. Всъщност, къде са ни всъщност реално на нас покупателната способност и основата на икономика? Тоест казвате, доходите не растат, напротив. Не, вижте, нямаме средна класа. Ние имаме 4%, които са богати и 95%, които оцеляват. Господин Децов, съгласен ли сте, че доходите не растат и че нямаме средна класа? Това са два различни въпроса, между другото. Да. Не съм съгласен, че доходите не растат, защото доходите растат изпреварващо. Спрямо? Спрямо инфлацията. Тоест, реалните доходи в България нарастват. И то значително. И между другото, независимо на нас какво ни се иска, сигурно всеки иска, като в приказките, да даде повече. Само, че икономиката е реално нещо. И тогава, когато заплатите непрекъснато изпреварват реалната икономика, ръста, тогава в един момент ти ставаш прямо другите неконкурентно способен. А ние в България имаме съчетанието на валутен борд, който замразява много пропорции. Аз гледам чисто макроикономически на този въпрос, а не социално. От тази гледна точка, всъщност, ние не можем безкрайно много да продължаваме да дигаме заплатите, защото в един момент ще почнем да имаме проблем с цената на стоките. Тоест и без това вече ние виждаме, че дори развитите държави, доста по-развитите от нас, произвеждат по-ефективно и по-евтини стоки, отколкото в тук. Поради тази причина и вноса на такива стоки е много голям, ако щете дори в традиционни отрасли. Така че, да, може да има политика на нарастване на доходите, но този процес, при който в момента наблюдаваме, е и доста опасен, особено в дългосрочен план. Другото нещо, което ако си говорим за работните заплати, разделението, структурата, всъщност разделението на бедни на богати. Да, в България продължава да има един слой от хора, които с много ниски доходи, но ако погледнете
700 хиляди човека близо в България никога не са работили. Или са имали само някаква временна работа и нямат никакво желание да повишат качеството на труда си, да се образоват и да се хванат на такава работа. Да, сигурно половината от тези хора или не са в България, просто статистиката ги води, или другата част всъщност се намират на временна работа, работят без да плащат осигуровки, т.е. не са регистрирани никъде. Но дори така, една съществена група от хора, близо 10% от населението в работоспособна възраст, е хора, които никога нищо не са пипали в живота си, като труд. И се издържа от семейството. Можем ли да направим прогноз за края на година, до края на годината всъщност и колко е важен наистина политическия кабинет като стабилност в политиката, за да... Тоест политическата стабилност за повишаването на доходите и продължаване на тази политика на държавата, на властта. Знаете ли, всъщност това е големия проблем. Дори ние се намираме в предизборен период. Всички обещават, между другото, повишаване на доходите. Къде са им политическите програми? Аз действително съм видял две нормални политически програми. Нали, е забранено да казвам на кого. Да не иначе влизаме в казал. Конкретика, че спазваме едни правила. Но сега. Де-факто да. От всички партии, които са на масата в момента и играят, де-факто две партии имат нещо подобно на това, което би трябвало да бъде управленска програма и предизборна програма. Почти никъде този въпрос за средната класа не се засяга. Ние дори ако погледнем пък последните 7-8 години, повечето от мерките са противоречиви по отношение на средната класа. Дори ако вземем и дискусията, която е много популярна, дали да отпадне плоския данък или да не, и да се въведе прогресивен. Ами, всъщност плоския данък стимулира качествения труд. Ако ти въведеш прогресивен данък, да, той може би социално има други измерения и води до друг модел на поведение. Но при всички положения няма да стимулира така наречената средна класа, към която се стремим. Тоест, за мен политическите програми са доста не, как да не кажа... Нереалистични. Непрагматични. Добре. Тъй като всъщност не отговарят на този основен въпрос, как мислят да се разшири партиите тази средна класа в България. Благодаря ви, господин Дацов, за това участие. Финални думи по този въпрос, господин Данчев. Аз ще кажа, че всъщност... Когато погледнем тези данни, ако искаме да кажем, че създаваме средна класа, вместо 20 хиляди трябва да имаме 100 хиляди, над 100 хиляди. И когато погледнем в БНБ, трябва да имаме няколко стотин хиляди, които имат между 100 и 200 хиляди спестени. Когато постигнем тези данни, може би ще говорим за едни 10-15% средна класа. А не е лошо, между другото, да ги изкарат всички данни по... Ми, вижте, за мен средната класа е всъщност хората, които са между 50 и 100 хиляди, а не над 100 хиляди. Между другото, някои от нещата са съпоставими, доста хора в България като процент взимат съпоставими доходи с хората в upper class в щатите. Така че... Но имайте напред, че този проблем е в момента навсякъде. Средна класа не съществува. Тя почти изчезна в целия свят. Това е другия проблем, който да, няма време да има да много говорим. Неща, ама трудно например, да говорим. Например, 1%, само за да кажеш, защото само е много се замислете за изкуствен интелект, какво да, ще се случи. 1%, само това е много интересен, понеже го погледнах. За да влезете в 1% най-богати в Германия така. Или в Щатите, трябва да имате между 4 и 6 милиона долара. Не е нещо невероятно. И влизате в 1%. Къде са другите 99%? Продължаваме темата, уважаеми гости, и в бъдеще, така че очаквайте нашата покана към вас. Благодаря ви, господа. Уважаеми зрители, вие пък сега останете с новините, водещите теми от деня. Гледаме и слушаме сега.